Hola, chicos и chicos! Намирам се в Леверкузен в Германия и сега ще опитам едни от най-хубавите кебапи в Леверкузен и като цяло в Кьолн. Това заведение зад мен беше класирано в Кьолнския вестник като най-добрите кебапи, дюнери на български в Леверкузен. Сега ще видим какъв дюнер ще ви направят, но преди да започна, знам, че по принцип това, което казват дюнер в чужбина, поне в Германия, е всъщност дюнер в питка. А това, което е в палачинка, в рап, това е нещо по-различно. Така че аз ще им кажа да ми направят дюнер, такъв, за който те са класирани, че са супер добри. Просто да видя как ще изглежда, колко ще струва. Сега ще видим вътре. Значи, по принцип, ме попитаха дали искам да е с пилешко или с телешко и овнешко. Единия шиш, този отляво е пилешко, другия е микс. Аз поисках да е микс, да ми смесат всичко месо. И от тези неща, които се слагат в дюнера, по принцип се слага един сос. Този белия там е цацики, коктейл е този жълтия, зеления някакво къри и това е лютив сос. Аз поисках коктейл и цацики и в дюнера се слага лук, зелен, домати и краставици и това е зелена салата. Това е, което се слага по стандарт. Пържени картофи не се слагат в дюнера, защото това се казва някакъв друг вид дюнер бил, който се слагат пържени картофи в порция. Когато има пържени картофи, няма хляб. Тук отгоре са видовете. Друго, което продават, имат ориз с нахут, паста и това е половин печено пиле. Помежду другото, в Германия има много места за дюнери, защото тук има много турци, хора от Афганистан, Пакистан, Иран, Ирак и почти навсякъде просто много дюнери се продават. И помежду другото, ако искаш нещо допълнително в дюнера, всичко се заплаща с 50 стотинки, 50 цента допълнително. Например, ако искам маслини или да кажем царевица, трябва да се плати с 50 стотинки допълнително и всичко може да се сложи. Scharfe Soße? No, tzatziki and cocktail. Everything. One question. How do you call this one that is in a wrap? How do you call it? Yes, what's the name? Okay. Okay, thank you very much. 6,50 струва този дюнер. И сега, в момента на истината, соса с месото се е умешал. Не е стандартния нашия сос с чесън. Различно е. Хубаво определено. Ще наяде човек този дюнер. Мястото се казва Агденис кебаб. Намира се точно на гарата на Леверкузен. Много е удобно, много централно място. Сега ви оставям, защото съм гладна. Ако ви интересува къде се намирам, какви видеа снимам, да знаете в момента, може да ме последвате в Instagram и също не забравяйте да се абонирате за каналът ми за бъдещи видеа от чужбина. До скоро!